днешното видео ще играем Minecraft Build Battle, като първата тема ще бъде пирати, която разбира се съчетахме с кораб, а втората пък клоун. Как ще се справим и на кое място ще завършим, ще разберете след като изгледате видеото. Разбира се, ако желаете още Minecraft Build Battle, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И нещо много важно. Днес ще бъда наживо в Twitch профилът ми и ще играем GTA 5 Roleplay. Линк към него долу в описанието, да знаете, че те ви очаквам. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, имаме трък, пирати... Пирати? Не, трък, трък. Има фея, има... Правили сме. Пирати. Така, слушай са. Аз ще направя кракена, ще го направя зелен с пипалата. Брат, ама аз знам, че ти ще направиш кораба по-добре. Брат, кое искаш да правиш? Пипалата просто ще направим кораб, който е атакуван от пипала. Стой, заби ми. Чакай малко. Ето. Давай. Стой, добре, права кораба аз. Така ли? Ето, тук почвам пипалата. Просто ще направя пипала, които атакуват кораба. Имам перфектна идея какво да направя. Само Васе, моля те дай ми материал за кораба, който да... Дърво! Дървен? Не. Чакай, имам по-добра идея от дърво. Сега ще видиш. Ще ти хареса. Добре, ама дай по-бързо! Да. Трябва ми само някакво по-червени къл. Yes, намерих перфектните сувени. Готов съм. А къде, на къде ще го почваш? Дължина ми трябва. На височина. Чакай малко по-назад, трябва да почвам. Добре, покажи ми на къде ще бъде предната част. Това е задната част, не е на... ще го правя напред. Добре, давам, значи. Така, с пипалата. Аз ще ти хареса какво ще направя. Така. Опаля. Давай, че нямаме време обаче. Давам. Не се притесня. Аз ще ги направя еднакви по принцип. Защото... се тая. Не знам колко широк да е обаче. И аз не знам. Знаеш какво ще направим? Можем да направим такива, дето изстрелват монстъра. Басе, ще направя и харпуни, не се притеснявай, момче. Имаш 4 минути, как ще ги направиш? Ще видиш. Ето толкова. Помагам ти. Първа няма да го правя калено широк. 3, 4, 5, 6. Направиш, защо си го дръпна тука, бе? Братка... тука, насам е кораба. Къде насам? Насам, на тук. Добре, добре, начина. Давай! А това тук какво е? Кое? Това е предницата, на къде ще го правя пред. Аз нещо не ти схващам идеята. Правя кора. Никак не ти я схващам. Прави октопода от тази страна. Аз съм го направил! Ела тук направи отзаде. Добре. На кораба... не знам какво да ти кажа. Аз мисля, че ти си нямаш идея какво правиш по принцип. Знам точно какво правя. Успех. Не знаеш и автив. Справа оня малкия кораб от си автив. Така. Еми хубаво, ама вече имаш 3 минути. Да, ще ми стигна трудната част от това. Сега отпред само, няма да го правим отвътре. Ето тук, Васе, знаеш ли кое? Ето тук му направи руло. Чакай, ей сега. Ето на това ниво му направи руло. Трябва това отзади да стърчи повече, това е нивото на земята. Аз давам кораба напред. Руля не знам как да го направя между другото. Той да направя цвета на кораба, просто направи кръг. Как се прави кръг в Майнкрафт? Перепортна, не знам аз. Ще не знам. Още малко пипала. Монстъра щяга да ни стигнат 3 минути, казваш. Да, давай. Правя основите на кораба напред. Казваш, че и харпуниш има... така. Трябва да има, да. Руля, къде да е? Тука? Брат, знаеш къде седи руна кораб? Моля те, не ме питай чак такива глупости. Да бе, знамена ще има сигурно. Да, така да е. Флагове всичко ще има. Да, виждам, за 2 минути ще стигнам. Без да ти помогна. Да, ще помогнеш? Ми. Това е твой кораб, аз няма сам да го правя. Така. Давай по-бързо. Ох,
ако ти бях схванал идеята по-бързо. Как седяха? А, да. Остига да направя цвета на кораба аз. Ти прави деталите. Правя аз, че... Много грешно ти разбрах идеята, човек. Може да направим даже щити от краки на малко. Да, може. Ама керам болчетата, не знам как ще ги направим. Ще направим те. Спамвам NPC-та аз. Чай са, само да видя какви NPC-та имаме. NPC-та... Имаме така DJ, магиозник, астронавт, Франкенштайн, зайци, духове. Духове! Искаш ли? Може, добре. Чакай. Един е такъв ще... Не, този не. Махам го тоя. Бързо само да погледна какви са останалите. Кейвмен, викинг. Я да видя кейвмена къв е. Добре, кейвмена става. Той ще управлява. Ей, тука спаунвам духове. Ох, да спаунах го без дисках. Аре бе! Дели камен. Монстър е? Да. Чакай. Давай. Трябва да направиш уръдията уж. То нямаме време обаче. Аха. Ето тук ето... да седят уръдията примерно, ама ми ето... трябва една уръдия. Така, ето, аз ги сложих ето тук отстрани. Аз ги сложих. И слагам трапдор отпред. Служи от другата страна. Оп. Еми... Това трябва да е много бързо. Еми не го направих, ама нищо. Има пирати. Уш! И окей. В смисъл има малко недовършени детайли, но е окей. Еми аз човек много трудно ти схванах идеята, като го почна само на една страна. Знаеш какъв ти беше проблема, човек? Е така една мачка трябваше да има. Да, ама знаеш какъв ти беше проблема? Че ти го почна от ъгъла, човек, и го караш надясно и аз се чудя какво за бога правиш. Това пак какво е за бога? Ужасни. Беше викингски кораб това, защото отпред имаше такова старчащо. Да, като драко. Викинг. А, да има. Ай, кораб без пирати. Не, няма по-хубаво. Виж, ние поне имаме екипаж. Виж, имаме щити по кораба. Мисъл, виж, добре изглежда. Малко са му ниски мачетите, не можахме мачетите да направим. Трябваше това да стане една мачете, ще стане много готино. Шанс. Виж, поне не е квадратен. Това е сал, брат. Аз ти казах, че няма да стигне времето, ако не ти бях по-ново. Еми, GG. Ема, аз това ще ми помогнеш. Това ще го загубим само заради острова. Обикновен кораб. Брат, съжалявам, ама всички кораби са по-лоши от нашия. Само мачетата ни е потънал. Не мисля, че някой ще обърне внимание. Това е потънал кораб, да. Амогус! Умрял! А чакай! Това няма нищо общо. Това е много зле. Не, това е... Съжалявам, ама за мен сме първи. Най-хубавия е нашия. Дай имаме един проблем с градивен. Аз ти казах, втори сме! Шита разкатва, защото му е на криво кораба, тапанар. Магнит, магиосник, катапулт, маршмело, клоун. Клоун убиец? Мога да направим... Роналд Макдоналд ли беше това на... Не знам, но гласувам за маршмело, гласувам за клоун човек. Чакай. Червено, бяло. Terrifier, ако си го гледал, и той е хубав клоун по принцип, ама... Не съм го гледал. Кофти. Чакай малко. Малко по-напред. Какво? Аз тук го почнах! А имам идея, така ще штръкна напред леко, като устните да са му... да му стърчат. Така, 3. Тук ще му добавя още 3. Да върви така нагоре равномерно. Тук станаха 4, някъде обърках нещо. Нека да отвори път, спокойно. Аха! И последен път още 3. Надявам се да не стане много широк. Колкото толкова. Ще го направя с много ехидна усмивка.
Каква? Ехидна усмивка. Добре. Мазничко, мазничко. Ми, май го направих добре като форма. Така. Не бе, по-какво това че? Чакай бе, спокойно! Почвам от тука това за носа, където да му направя. Така. Оу, лицето му обаче го направих твърде малко. Ще трябва да го оголемявам още нагоре. Определено. Давай, че пак нямаме време. Така. Някъде. Ето тук бих казал. Да му бъде окото. Ето така. Чакай само малко. Добре, идеално. А, брадичката долу му изглежда се едно е... Не знам и аз. А! Зъл е! Той че е зъл е зъл. Ама колко да е зъл? Много. Така. Опа! Мисля, че ще стане много добре човек. Надявам се. Тука му свършва. Тука му свършва? Я гледай нагоре как изглежда! И като из... всъщност перфектен е, само коса трябва да му се направи, ще е перфектен. Топа на топ. Топа на колните. Тук има някакво разстояние между очите, по-голямо, ама... Абе, това не е криво глед. Усмивката ми... Усмивката му ми харесва. И сега една... Косичка така, стил Супер Марио. Разхвърляна. Ама пак ще изглежда брутално като усмивка. Ох, мале. Доволен съм от себе си. Тука ще му направи така един кичур, който му е паднал. Опаля. Къдрав клоун! Искаш ли да му направим остра коса, като острият? За да изглежда по-страшно. Не, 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 така е, така имаме, е добре. Имаме време да експериментираме. Така е добре, да, знам, че имаме време да експериментираме, но знаеш какво, аз викам да го очертаваме с черно. Отстрани целия. Чак. Какво ще кажеш? Ай така. Казвам да изчакаш. Ето, оформям го вече. Отвитри. За да изглежда по-добре. Ето така. Какво направи? Там има дупка. Ох, то пък. Тоя пък. Чак го е броил. Да не по-добре оформя. Ето, какво ще кажеш? Искаш ли... Добре, чакай, чакай сега. Виж сега. Аз мисля, че е 10 от 10. Може да му направим, виж... Една... Чакай, така ми кажи как е. Ужасно. Стой! Стой! Чакай, защо изглежда неравномерно? А, аз също не се го служи. Ама, какво е това бе, човек? Чакай, по принцип, някой клоун има такива повече детайли, по очите си слагат някакви така. Мисля, че ми харесва повече така. На бутите си лепят някакви лепеки, май. О, майко мила. Не знам, да има нещо. По-цветно да не е само три цвятки. Да добавя ли на главата му ефекти от лава? Да, добави ефекти. Ела, ела, виж, е такива, е такива, на косата му. Ой, я виж. Кво стана, бе? Виж. Е такъв ефект. Виж му забите веднага. Добре. Не, не е добре. Няма ли бели джамове, бе, брат? Има. Ама, ето, намери. Чакай. Чакай да му добавя това за косата, което ти казвам. За да изглежда по-така. Изнервен. В рейдж. Момент. Ето така. Не знам дали беше най-доброто нещо, което добавих. Не знам как да ги разкарам тия ефекти, обаче. Това ще объгва, бе. А, ето. Виж му зъбите бързо. Добре са му зъбите. Еми да видим. Това му капе точно под очите, човек. Добре, стана добре. Перфектен е. Малко мяза на братовчеда на Икс, но как си е. Чакай, аз го забравих. Това е Жокера. Това е... А това па е най-бейсик клоун на пич. Майнкрафт. Това трябва да е Макдоналдс, май. А, женски клоун. Бре! Нещо по-различно. Това какво е? Пак ли Русия е Украина, бе? Бах ли... Тия са направили моето лого! Фенове! Фенове! Не знам дали са. Брат, логото ми е същото! Клоунче с балонче. Чакай, какво беше мани логото? Крава клоун. Добре, това е по-различно. Това и нашия.
Ей, зъбите не са му бъгнали. Ето някак да му бъгнат. Той е с балонче, детенце. Този е тръгнал да прави бахти бруталното лице, ама не е имал време да го направи. Боже. Ох, брат, помислих, че това е наклона между краката, този меч. Тази конска глава ми харесва, макар нашата и да е симпал. Нашата е по-хубава, дърпай, махай се, като се помуса. Хайде! Хайде победа! Мачкай! С 120 точки! Лека! Първата година за тази... Какво? Първата победа? Първата година за тази година, nice. Първата победа за тази година, удри! Едно първо и едно второ място, като за начало на годината. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравите да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!